И здравейте хора, аз съм CM Punk и това е... как беше Стърпо ми? Да, тук, както виждате, съм наредил някои игрички на какво да снимам. Да, поспомнях на някои хора в Skype, някои може са видяли, но все пак да качи клип. Значи ето едни игри, тук цъкате, например това или това, което си искате. Давате вод и тук може да видите резултатите, само по един път се вотва, аз не съм вотвал и няма и да вотвам. Така, какво да снимам и тук ето както видите кои игри съм подбрал. Значи, първо Майнкрафт, просто ето така не има нещо. Sniper Elite 3, Counter-Strike 1.6, FIFA 14, League of Legends и Indie Horror Games. Естествено, ще бъде доста хорор, се намери съм един мега готин сайт, в който има доста. И да, и други, ами просто така да го сложи да и пак да има нещо. Не знам, ако има повече други, ще видя какво ще става. Да, да това е. Всичко само това, нещо друго да ви кажа специално нещо. Не. Еми две хора, така вотвайте. Това е всичко от мене. Симпънки. Чао!